Здравейте хора, това съм аз, FlashBG. Това е, мисля, че е вторият ми клип, който ще снимам в моя YouTube канал, т.е. FlashBG. И днешната игра ще се казва Life for Speed. Може би виждате тук, отгоре пише Life for Speed. Така, мисля да започвам с играта. С формула... Да, с формула. Ай, давай. Така. Преди няколко дена се инсталирах. Един мой приятел ми научи как да си направя настройките и ми направи настройки той, защото беше трудно малко и ме научи как да играя. Не съм много добър на нея и със сигурност ще ми трябва шофьорска книжка. Оле, гледай. Аз в началото се хлъзгам като някакъв. Аз съм новак просто, аз съм един новак, то няма как. Тази игра ужас. Не е играта, че е ужас е. Тя си е хубава, в принцип, готина си е, ама... Аз съм ужас, аз не мога да играя. Гледай, аз едва карам до човека. Гледай, тя ми лагва. Пу, да ти се изям. Сега тук трябва да намаля малко. Защото се блъсна пак да се преобърна или по-лошо, защото тук има... Какво е това? Пясък ли е? Какво? Айде, завой. Давай. Оле, не, сега си се хлъзнал. Сега тук още трябва. Не, защо бе? Гледай. Гати! Отрепахта, бе! Сега са хора. Аз 100% сега са... как? Не! Също да кажа, че мога такова да снимам на PlayStation 3-ката. На GTA 5, много такива игри, на Alien vs Predator, на Payday 2 мога да снимам, на кои други, не знам. На Call of Duty мога да снимам. Не знам, мога да снимам на PlayStation 3-ката ще снимам в скоро време. Некъде до 50 абоната, некъде до там ще снимам. Като направя 50 абоната, ще снимам на GTA 5 онлайн и синглплеер да минавам мисии и други игри там имам. Много са ми. Ще снимам там на някакви. И на компютър ще снимам от компютъра. Така мисля да направя само още един рейс и ще приключвам, защото имам работа, ще не идват гости и няма как да направя още много. За съжаление така ще бъде, сори, ама ще трябва още един рейс и ще ми идват гости. Пак. Не знам, ако се забавят. Ако се забавят, мога да кача още един клип. Не зависи от мен, от гостите. Сори, ама. Какво се насхвя с колата? Що ми стана така, бе? Казал, аз нищо не съм натиснал, нищо не съм натиснал. Гледай, тя ми избъгва. В тази игра толкова не разбира. Аз не мога да я разбера. Не, формула, аз в формула. Ще започна друго състезание. Ама толкова... Не. Толкова с формула. Не. Без формула този път. Аз викам толкова с формула, много съм просто. Този път без формула. Уверно забравя да ви кажа, че трябва да си закупвам коли. Защото имам само 3. Ползваме таста. Добре, тази е добре. Окей, давай. Да почваме, поне тя не е като формулата. Чакай се. Нормална кола, според мен. Много ма кефи, обаче да гледам от ръцете на шофьора. Много ма кефи, брутално е. Гледай, не, ама най-брутално е да за така да... Ужас. Обаче... Гледай, аз какво бута, Аз съм някакъв, трябваше да взема шофьорска книжка, честно казвам, наистина.
Ако тази кола не ми се развали, не знам. Айде, набираме. Айде. Твърде скорост. Още набираме. Малко се наклоня. О, ес. О, сега тук трябва да спирам, бай. Не, моля, не дай пада, не дай се козгай. Чакай, бързо, не. Къде нагазих. Аз се стара да се измъкнам тук. Айде, карай де. Улегли. Ой, боже! Така се измъквам поне 1 час. Минимум 1 час. Потеглил. Браво на я. Суперската кола. А колко обиколки всъщност трябва да правя? Не знам. Карай. Боже. Тази кола е особено трудна. С тази кола е особено трудно. Сега карай, гледай, тя се преобърна още малко. Газ. Наистина особено трудно е да се играе с такава кола. Не е толкова лесно, колкото вие си мислите. Сега ще сигурно си викате, много е лесно. И аз така си викам, когато гледам клипчетки на GTA-ката за рейсове. Аз си викам понякога, че е много лесно, ама не е. И аз съм го пробвал това, ама не е. Също е така при мен с тази игра. И тази кола. А тук трябва да спирам, сега ако се обърна. Сега, грешна посока. Грешен е света. Абе, какво мога говоря с това, то гати? Не, по-полека. Дай газ. Тази кола ще така се наклонява, гледай! Баси брахмата! Честно, гледай, накъде отиваш, бе? Гледай, маля, аз 100% така. Маля, гледай, тя наклонява. Сега виж, без да пипам нищо. Видяхте ли? Ако не сте забелязали, това вече се наклонява сама. Сега тука... Ай, гледам на огледалото. Тук така правиш, бе! Колата засепна. Що не ще дадеш, бе? Баси! Айде стига, бе! Fuck? Айде! Аз не мога потегля, аз не мога... Надявам се този клип да ви е харесал, въпреки че се задръствам така като някакъв качалка, голяма качалка. Но така, надявам се клипа да ви е харесал. Аз също така искам да ви кажа да напишете един коментар долу там на какви игри да снимам и на PlayStation дали искате да направим GTA Online.
да снимам на нея, на PlayStation 3-ката. Та така. Надявам се да ви е харесало. Аз бях FlashBG и чао!